Слагам двойка, ти ми се върти. Тази ще се държа с едната ръка, защото искам да свърши. Алdo ме твиш. Дай си назад главата. Окей, нямам идея какво ще стане, защото... Нямам идея какво ще стане, защото не виждам нищо сега много. Какво става сега? Що спяхме? Спокойно, бе! Обратно ли отиваме? Спокойно, бе! Да, наистина. Ще се спуснем по гръб. Майко! Той ще ти роман го дужа, ман. Айде вече да ни обърнат назад. Ние се качахме на последния ред. Ще ни обърнат ли вече? Тук винаги е назад. Сега ще ни обърнат обратно. Това е за да те стресират. Сега ще ни завъртат. Абе, нищо май да опитуваме, ето са ман. О, не, окей, виждам. Трябва да го страшно. Сега си може. Как ще е страшно? Ти ли каза, че е страшно? О, не спяхме. Те се искат да е страшно. Не каза, че е много ле. Ей, сега. Не се! Не беше страшно, но беше мокро.